Екип от Медицинския университет във Варна взе участие в юбилейния 90-ти конгрес на Немското дружество по оториноларингология и хирургия на глава и шия. Форума се проведе в Берлин от 29 май до 1 юни. Във форума взеха участие повече от 3500 специалисти от цял свят. Повече за българското участие и за последните новости в областта и по-специално в лечението на сънната апнея ще разберем от доцент доктор Марио Милков, който е един от най-добрите специалисти по уши, нос и гърло у нас. Доцент Милков, така наскоро да кажем, че бяхте сред специалните гости на един голям форум, 90-тия конгрес на Немското дружество по оториноларингология и хирургия на глава и шия. Един със сигурност голям форум и може би като за начало на нашия разговор да кажем какви са ползите от участието в подобни форуми. Благодаря за вашата покана отново на телевизия Черноморе. Вашия екип винаги отразява в пълна цялост както нашата професионална дейност като лекари, като преподаватели в Медицинския университет Варна, така и като лекари, които посещават международни форуми, имат тясно сътрудничество с колеги от цял свят. Действително, преди няколко дена, преди една седмица, аз и 45 колеги от оториноларинголози от цялата страна бяхме официални гости на 90-тия немски конгрес, на който президент беше големия приятел на България, на нашия университет професор Штефан Дацърт, който е завеждащ клиниката по уши, нос и гърло в университет РУР университет в Бохум, и ко-президент беше един от моите учители професор Алиана Хелмс, един от най-големите имена в оториноларингологията за 20 век и хирург на ухо. Действително форума мина при една блестяща организация, при една блестяща научна програма с доклади от колеги от цял свят. Засегнаха се всички проблеми в оториноларингологията. Мотото на конгреса беше относно дигитализацията в нашата специалност. Това беше един от основните акценти. Друг основен акцент се обърна на лечението на онкологичните заболявания. Се разискаха нашата любима тема, която разискваме в телевизия Черноморе, за обструктивната сънна апнея и хъркане и въобще като слип медицината в Европа и по света. Разбира се, вие знаете, че ние лекуваме много органи и имаме много интердисциплинарен подход, т.е. на нашите събития се засягат проблеми в офталмологията, в неврохирургията, в неврологията, така че докладите бяха много интересни. Искам да подчертая, че българските участници също изнесеха доклади от нашия университет, мои колеги от Света Марина от болницата, доцент Сапунджиев, другите колеги, които по-млади специализанти, наши студенти също участваха в този форум, така че представителството на България и на Медицинския университет Варна беше на едно изключително високо ниво. Трябва да подчертаем и голямото медицинско изложение за изключително интересна нова апаратура, нови медикаменти. Някои от медикаментите дори в момента се разработват. Присъствахме на такива сесии, в които беше засегната глухотата, както в ранна детска възраст, така и в по-късна възраст за регенерация на слуховия нерв. Разбира се, аз и моите колеги се чувстваме като едно голямо семейство на немските конгреси, тъй като ние отдавна ги посещаваме. Посещаваме не само националния конгрес, много курсове, регионални събития. Също така, много гости сме поканили. Много гости са били във Варна и професори от Немския съюз по оториноларингология. Като искам да изтъкна имената на професор Дацърт, който е наш приятел и президент беше на конгреса. Професор Елхем се гостувал във Варна. Професор Карл Хьорман, който е шеф на университетна клиника в Манхайм. Професор Ули Зомерс, който също беше в Манхайм, сега е в друга клиника. Професор Кондрат Швагер е присъствал. Професор Пирсих няколко пъти е бил наш гост, един от учителите ни в областта на обструктивната сънна апнея и хъркането. Притеснявам се просто да ни пропусна някое име, което действително е помогнало за нашето усъвършенстване като не само на лекарите, но на студенти, които, тъй като вие знаете, че на нашите форуми присъстват изключително много студенти, както от нашия университет, така и от страната, а също така и чуждестранни
гости. Разбира се, с тези професори ние имаме дългогодишни контакти, не само в областта на оториноларингологията. Например, професор Пирсик се занимава с история на медицината, той е изнасял тук лекции на тази тема. Също така ние имаме контакти в областта на музиката, тъй като интересен факт беше, че на този конгрес имаше колеги, целият симфоничен оркестър, който откри конгреса, е съставен от лекари уши, нос и гърло, от диригента на фагот беше свиреше моят голям приятел Стефан Плонке, който също е бил поканен, до засега нямали сме честа да го слушаме във Варна. Стефан Плонке свири на фагот. Настоящия професор Диц, който е настоящия президент на този немски съюз по оториноларингология, той е пък барабанист. Така че на тези конгреси, освен научната част, има една много добра развита социална част. Разговорите, които се водят, кръглите маси, които се провеждат, са изключително важни за нас и за комуникацията. И това е действително една голяма чест за България, за нашия университет, тъй като ние бяхме най-много представители от цялата страна. И това е, освен престиж, това е и гордост за нашия университет. Усъвършенстването, обмяната на опита, това ли са едни от така големите ползи от подобни форуми? Действително това е на първо място. Тъй като ние не трябва да забравяме, че ние сме започнали с създаването на българо-немските отношения в тази област. Аз наскоро говорих с почетния консул, моят приятел Недялко Неделчев, който също се зарадва, че ние като лекари, като посланици на мира и на времето казахме дружбата международните, но то се важи и за днес, се зарадва, че имаше толкова голямо представителство от цялата страна, тъй като на друго ниво те също ги дискутират тези проблеми. На първо място е непрекъснато усъвършенстването на специалистите, тъй като знаете, че нашето образование не свършва само с завършването и вземането на дипломата. Имаме много видове специализации. На второ място за продължаване на връзката, тъй като ако трябва да бъда абсолютно точен, трябва да спомена имената на професор Карчев, вече на му памет, на професор Нелев, за съжаление той вече не е между нас, на професор Ценев, които създадаха едни много добри отношения в края на 80-те години с колегите от Германия. Ще ми извинят, нали, други колеги, които също са участвали в този процес, а трябва да спомена едно друго име, тъй като неговия син беше в българин, който беше в Берлин. Това е сина на професор Кристиан Бетов, доктор Бетов. Професор Кристиан Бетов е издал през 60-те години една монография във връзка с осекуларната, като може да покажеш, това е осекуларната верига, с реконструкцията на осекуларната верига в средното ухо. Професор Бетов тогава е напуснал страната през 60-те години, се установил в Западен Берлин и едно от големите имена в отохирургията за него време. Нашия професор Нелев, който ни напусна преди няколко месеца, беше на специализация, професор Ценев е бил на специализация при него. Искам да покажа тези отношения, базата на тези отношения не се са случили за година, за две, а трябва да се поддържат и занапред, и това говоря и на моите студенти, нашите студенти, на нашите млади колеги, че трябва да се поддържат научните интереси, да се разискват новите методи на диагностика, новите методи на лечение. Не, тая на немската школа е много силна. Те имат един съюз, който е над между 2500 и 3000 члена. Имат много големи традиции в медицината. Почти всеки ден в страната има някакъв вид курс в различните специфики на нашата специалност. Имат едно изключително база оборудвана. Така че, но ние мога да смело да твърдя, че ние сме освоили голяма част от техните достижения, благодарение именно това тясно сътрудничество. Да кажем също, че по време на форума вие бяхте удостоен с званието кореспондиращ почетен член на немското дружество. Какво означава този приз и тази награда за вас, доцент Милков? За мен първо това означава едно голямо признание за България, голямо признание за нашия университет и за цялата ни гилдия. Тъй като това е, както преди малко споменах, един много дългосрочен процес. Нашия университет провежда, много добре знаете, форуми всяка година в моята област, един или два или три. Участват много участници, те се
под егидата на нашия ректор. Във всички тези форуми има много силни научни комитети, както по социалната програма, така и по научната програма. Участват колеги от другите специалности. Така че аз съм горд с това признание, но аз го разглеждам като едно признание на нашата дългогодишна работа и на нашето дългогодишно сътрудничество. Това, че именно стана на 90-тия конгрес и когато беше и професор Дацът, също не е случайно, защото аз през 2001 година се запознах с професор Дацът именно при професор Хелмс, в клиниката на професор Хелмс. Той ме научил много в тази специалност. Стоял съм зад гърба му до късно вечерта. Работили сме в темпорални лаборатории, работили сме в биохимични лаборатории, дискутирали сме регенерация на слухови нерви още 2001-2002 година. Ако трябва, нали, да бъда коректен, на този форум също така кореспондира член, беше удостоен и доцент Руев от Стара Загора, от болница Тракия, и директора на болницата в Пловдив на Свети Георги, професор Джамбазов, които са едни също доказани български специалисти в областта на оториноларингологията, както и това, че те също са провели много специализации и са канели много гости. Професор Дацът много пъти също е гостувал и в Стара Загора, гостувал е и в Пловдив на нашите национални конгреси. Можем ли да кажем, доцент Милков, зачестяват ли проблемите в областта на оториноларингологията? Говорим у нас и по света също. Данните, които аз мога да споделя, никой не говори от единствено число, защото ние сме една не много голяма гилдия от оториноларингологи в България, около 500 члена сме, но сме много сплотен съюз и много обединен, с много добри взаимоотношения помежду си. По данни на колегите, патологията се увеличава непрекъснато. Сега има много проблеми относно това интердисциплинарния подход, т.е. налага се действително пациентите в рамките няколко седмици да посетят няколко специалисти, не само в нашата област. Има какво да работим относно този интердисциплинарен подход и бързата комуникация. Сега, когато болният попадне в една голяма болница, каквито са нашите във Варна или в другите в София и в Пловдив, няма проблем. Но, примерно, едно заболяване, което е в трудно достъпен район, което дълго време и пациента смята, че примерно му тече кръв и гной от ухото, това не е опасно. И в момента, в който постъпи в големите клиники, виждаме ситуации, които не са много приятни. Тоест, пътя на болният е много важен. Именно за това и нашия ректор обърна внимание в областта на слуха и на сънната апнея за трудно достъпните райони. Ние проведахме вече два скрининга в село Медовец и в село Червенци. Дори в село Червенци ми предстои в близко време да довършим скрининга, но имаме такава програма, където в ранна детска възраст или в по-късна възраст ние откриваме някакъв вид намаление на слуха, също отнася и за сънната апнея. Вие много добре знаете, че скрининга при шофьорите за сънна апнея, където тръгна както от нашия университет по дигията на ректора, така и във вашата телевизия. И след това някои други ваши колеги прегърнаха идеята, но за кратко време. Това трябва да се говори доста дълго. Доста дълго, наистина. Малко по-късно ще поговорим като цяло за борбата със сънната апнея и за предстоящите събития. Преди това обаче да кажем, че сте член на Немския съюз от 2001 година. В какво се изразява тази дългогодишна съвместна работа? Предполагам, че данните не сме ги сбъркали от 2001. Да, 2000 година за първ път бях на форум отново в Берлин. Тогава, честно казвам, не мога да сетя кой поред немски конгрес беше. Може би ако върнем назад, бързо ще се провери, но тогава беше обединен с Европейския конгрес по оториноларингология. Между другото, след две седмици участвам в кръгла маса по въпросите на сънната апнея на следващия Европейски конгрес. Те се промениха малко цифрите. Сега ще бъде пети в Брюксел, също с голямо участие на български лекари, нашите приятели от Германия, и с един от колегите Ули Зомер. Професор Ули Зомер, ще бъдем на същата кръгла маса. Той е ръководител, дори вчера ми изпрати няколко имейла относно да подготвим въпросите предварително. Както ви имате подготовка, така имаме и ни подготовка, не трябва да нахващат неподготвени. Това се изразява членство от 2001 година в непрекъсната комуникация с колегите. Аз ви казах, ние винаги участваме с един много голям екип, с един много голям отбор от научен комитет и сме нон-стоп в комуникация, обсъждат се болни, обсъждат се трудни случаи. След като се върнах от Берлин,
изпратих един компютър томограф на професор Даца да си каже също неговото мнение за един оперативен случай. Така че това са предимствата на тясното сътрудничество. Искам да отворя една скоба. Вчера проведахме първото заседание на алумни клуб с професор Костадинова и професор Методиев, ръководство на алумни клуб на нашия медицински университет, алумни клуб и приятели, се смени, изтече мандата на професор Методиев и лично под изключителния авторитет на нашия ректор сформирахме следващия екип, начертахме задачите за следващия период, тъй като, знаете, алумни клуб и приятели, това е един клуб в цял свят с изключително много престиж, с изключително много работа в него. Само за вашите, да поясня за вашите зрители, това са членове с всички завършили Медицинския университет Варна, както и техните приятели. Вие, като една блестяща телевизия, която отразява нашите форуми, със сигурност ще бъдете поканени в този клуб, за да продължим нашето сътрудничество. И така, от 2001 година ние работим в една посока. От една страна лечебна, от друга страна обучителна, тъй като тези неща, които ние носим, нови сборници, нови учебни помагала, нови програми, за да влязат в нашите програми в България. Нашите студенти по много програми имат възможност да посетят немски клиники, тъй като новото поколение няма никакъв проблем нито с немски, нито с английски език. Така че това е бъдещето, кооперация на нашите взаимни на съюзите ни, кооперация на програмите. Знаете колко много чуждестранни студенти имаме в нашия университет. Тук намират една прекрасна база за обучение, особено в медико-денталния център. Аз съм свидетел, защото работя тук. Нашия университетски медико-дентален център е на невероятно ниво. Професор Пеев при няколко дни се върна от една специализация, по-точно посещение в Шерите, Берлин. Той казва: Марио, нашата апаратура и нашето оборудване с нищо не отстъпва на немското, че в денталната медицина. И след като става въпрос за нашия декан на университета, аз ви правя едно предложение да го интервюрате. Той може да ви разкаже невероятни неща в имплантологията, да ви разведе и с този блестящо подготвен медицински център, който се работи действително не само на европейско, но и на световно ниво. Новите технологии са винаги. Както винаги в други интервюта съм казвал, денталните медици и офталмолозите са пред нашата специалност винаги една крачка. Едни гърди са по-напред и не може само да се учим от тях. Да засегнем темата за борбата с сънната апнея. Много пъти в нашото студио сме коментирали как върви тя. Вижте, пътищата са отъпкани от преди няколко години. Ние започнахме във Варна. Не казвам, че ние започнахме първи. Ние започнахме повече да говорим благодарение, пак дебело подчертавам, на вашата телевизия. Сега се включиха и други медии, включиха се и други колеги от цялата страна. Има вече много центрове, в които целенасочено се правят скрининг, което е... Това е, нали, една благодарна работа, тъй като не сме останали нечути в една пустиня. Напротив, няколко организации има, които работят активно в тази област. Интердисциплинарният подход в цялата страна се засили. Така че ние сме горди, че нашия университет открехна малко повече вратата. Това обаче не означава, че ние трябва да спираме до тук. В никакъв случай. Трябва да се говори срещу шварти, имаме много какво да направим. Тези изследвания, тези анализи да влядат по здравна каса. Имаме една активна гражданска позиция. Това да стигне до всеки един, както професионален, така и непрофесионален шофьор. И вие знаете, че този процес е непрекъснат. Не сме завършили нашата кампания през месец март, когато е Световния ден на съня. Ние приемаме непрекъснато болни, контактуваме с нашите други колеги от другите болници, от другите градове, виждате, и с колегите ни от чужбина. Посещаваме такива форуми, казваме новите неща. Само трябва да отворя една скоба, че на немския конгрес активно се говори за една наследственост при това заболяване. Това не са напълно, казвам, че не са напълно нови неща за нашата специалност, тъй като и пулмолог и невролог се занимават, но може би за вашите зрители ще бъде интересно. Така че процесът на обучение е непрестанен. И като хора, които работят в Медицинския университет Варна, ние трябва да поддържаме това ниво, тъй като студентите са много любознателни, много амбициозни, задават много интересни въпроси и явно
колкото и да се говори за интернет медицина, човешкият фактор, лично за мен, никога няма да остане на заден план. Винаги ще трябва да има добро отношение към пациента, добри лекари, които да разпитват. Знаете какво е казал Хипократ? Който добре разпитва, той добре и лекува. Хипократ е живял много-много от отдавна, така че ние трябва да продължим както неговото дело. Разбира се, дигитализацията трябва да влезе. За дигитализация се говори на този конгрес. Нашия ректор говори за дигитализация от преди 10 години и тя навлиза в университета и е навлязла. Но излизат нови програми, излизат нова апаратура. На времето, когато специализирах в Швейцария, те сами ти казваха, ние сме облагодетелствани. Каквото излезе на витрината и ние го имаме след няколко дена. Да, това е в Швейцария. Но, ако трябва да бъдем честни, в цял свят се цели икономията. Както по пътеките, нали, при тях здравноосигурителната система е съвсем друго ниво, така и за апаратурата. Предпочита се все повече домашните анализи, действително наблюдаването на пациента по интернет, скъсяването на този процес, както преди малко говорихме, нали, от районите, които са отдалечените райони, т.е. скъсяването на болния да дойде и когато той няма възможност да дойде, да бъде лекуван чрез апаратура, която диагностически може да се извършва в модерните клиники. Тук трябва да отбележим, че ние също така в нашите филиали подготвяме ни блестящи специалисти, които на Запад, примерно, лекарът разчита даден вид изследване, дали той е в областта на вестибологията или в областта на сънната апнея, но самите изследвания се извършват от техници, т.е. от медицински работници, които са много добре подготвени. Също се касае и за нашия университет. Т.е. системата е затворена. Може би специално за сънната апнея трябва да се намеси действително уважаваната здравна каса, да се намери начин тези болни по някакъв начин да преминават тяхните изследвания по време на сън, като пътека, която да се заплаща на здравните заведения. Т.е. пациента да не плаща нищо, защото е действително социално значимо заболяване. Сигурно се така. А какво предстои, доцент Милков? Сега, доколкото разбрахме, август месец, едно важно събитие. Благодаря ви, господин Баров, за този въпрос. Винаги живеете с нашите предстоящи събития, което е действително чест и привилегия за нас да участваме във вашите предавания. Предстои петите варненски вестибуларни дни и отологични с международно участие. Доскоро бяха само те заедно с провеждането на втория симпозиум по биоматериали в областта на главата и шията. Искам да кажа, че в нашия университет изключително много се работи на молекулярно ниво, изследват се биоматериали, изследват се нови технологии. В нашия факултет има съвсем нова лаборатория, която вече стартира, но очакваме още някои допълнителни указания и уреди. Тази година темата е посветена изцяло на проблемите в вестибологията и в отоневрологията, т.е. проблеми с замайването, проблеми с световъртежа, проблема с шума в очите, проблеми как се лекуват те, как се диагностицират, знаете, проблема с шума е един световен проблем, какво стои зад него много често никой не знае. Този форум отново, както винаги нашите форуми в отоларингологията под патронажа на нашия ректор професор Красимир Иванов. Ние сме започнали да работим за този форум още преди една година. До този момент имаме 24 международни лектори. Няма да ги цитирам, защото ще ни отнеме времето да разкажа всеки по-отделно, но лектори от Германия, от Русия, от Франция, от Италия, от Канада ще пристигне, не мога да не го спомена, защото на времето, когато пишех дисертация, професор Гидуен, заедно с доцент Маринов, наш бивш ректор и завеждащ катедрата по анатомия преди много години, ми оказаха невероятна помощ при изследването на протезите на средното ухо. Ние проведахме такива опити в университета в Лавал, в Квебек, Канада. Също така наскоро издадахме и една монография заедно с него и с доцент Маринов. Така че международното сътрудничество продължава нон-стоп. Тези форуми, разбира се, са обърнати към нашите специалисти, към нашите специализанти, към нашите студенти. Те са добре дошли не само от специалността оториноларингология, но от специалността неврология, общо практикуващи лекари, здравните менеджери, които ни оказват изключителна помощ при структурирането на тези форуми от нашия университет. Също така искам да подчертая, че форумът ще бъде проведен
на едно прекрасно място. Ние казваме, че не трябва да правим реклама. Той е Черноморски форум. Вашата телевизия Черноморе ще бъде на брега на Черноморе на Свети Константин Елена в един прекрасен хотел, който тази година празнува 15 годишната. И искам да благодаря на този екип за блестящото ни досега съвместно сътрудничество. И се надявам, че форума в рамките на 2 дена ще бъде много успешен. Програмата е много наситена и интензивна. Искам да поканя телевизия Черноморе за няколко минути, ако има възможност да отрази този форум, тъй като вие сте достойни наши партньори и с радост ви каним и ще ви посрещнем на Черноморския бряг. Със сигурност ще бъде така. Ще направим съпричастни нашите зрители с този форум. Други интересни събития, доцент Милков, предстоят ли в следващите месеци? Да, колегите от Света Марина, от риноларенголози, доцент Саплоджиев подготвя в края на този месец един много интересен курс по ендоскопска хирургия, който ще се проведе на базата на факултета по дентална медицина. Също ще има гостлектори от Германия и колеги от цялата страна. Разбира се, други събития, аз ви казах, това ще бъде Европейският конгрес, който ще се проведе в Брюксел. При това има един много интересен форум в Бизе, Франция. Един от нашите големи приятели, професор Роберт Венсант, го организира за специализиран в областта на охото и в невроотологията. След това нашия национален конгрес по оториноларингология, който тази година ще бъде проведен в Пловдив. Знаете, Медицинския университет Варна е изключително активен. Който иска да провери за форумите, може да влезе на сайта на МЕО Варна и да види. Всеки ден се провеждат. Ето сега преди малко прочетах за един форум, който тези дни се провежда в областта на неврологията. Така че всичко, искам да анонсирам, нали, първото лятно училище за по инсулт от професора Силван Донова, който се извършва. Така че има богат е нашия живот на събития и трябва да ги съчетаваме, разбира се, с лечебната дейност. Защото това не е никак лесно да съчетаваш лечебната дейност заедно с преподавателската, с научната работа и затова ние работим в много големи екипи. Българското национално сдружение по оториноларингология и хирургия на глава и шия издава периодично и международен бюлетин с публикации на изтъкнати специалисти в областта.